махат островите, гледайте коста. Чистене. То за бой, бе. Чистене на коритото. Наредили са ги направо за камиона да ги качват, са ги наредили. Гледайте коста, гледайте. На камиона направо са ги наредили, за камиона. То ни останаха дървета, майка му. То ни остана тук на Марица. Аз тук чист въздух идвам, те дърветата ми рез. Това всичко ще бъде изсечено. Всичко ще бъде изсечено, всичко е в градската част. Покажи това тук, покажи какви дебели сенки от лявата. Ето какви дебели сенки. Това всичко ще бъде изсекано. Чай, че този вятър разваля всичко. Ако нима пратни някоя грамотевица, хубаво ще. Фел. Много духа, бе. Файни си черви да мерим от черви. Че какво значение има да... Георги, прецени си дълбочината, бе. Тя на теб ти ударя с колко пъти се мерил с тебе, дай. Буквално са еднакви. Ядай пак. Буквално, погледни. За какво трябваше да оплитаме валиците? Само ни разбрах. Или ги отпети се. Готово. Как готово? Ей го първия. Айде, приятел. Въобще нямам идея какво и даже не сме я захранвали. Кефал. И то хубав. Айде, моето момче. Айде. Без захранка, кажи малко. Без захранка дойдохме и мятаме. С първото мятане не пробваме дълбочината. Пек на слънце. Ай, какво ти хочеш? Пек на слънце. Тук направо се изпотихме целите, съблякахме се направо. Пак ме оплети. Айде. Фанай ми рибата. Кога съм ти... Ай, въди, бе, човек, въди да извада. Не ти преча. Въди да извада рибата, бе. Ниса ли гъви, бе, човек в... Какво ти преча? Брат. Вади тук 200 грама риба. Сега представя се откачи. Това е лай. Как ще е лай, бе? Не, какво ще. Виж как ми пречи, бе. Не мога да си дам въйцата надолу да го кепна. Аз му кажа, вади, той се иначи. Гледай, над мен мина, няма извади. Ще ще вика само един кефал, дека най-баги рибари. Верно. Не, ще му удариш толкова. Георги, ти ми пречиш, не аз на тебе. Кука изваждача искато. Имато место не ми пречи, бе, човек. Хванах я на риба. Иди си на местото, е там при живарника. Каква е разликата? 5 метра само ми пречи да изтичам. Айде, иди си на местото. Брат, аз там не мога. Можеш. Как да не можеш? Каква е разликата? Че си изтисаш пред мен. Отмъкни единия чере. Значи. Казах, че ще ме заплетеш. Аз ти казах, че ще ме заплетеш, ти не вярваш. Ево и все. Легави се, заплитам. Аз повече теб за риба няма да дойда. Георги Морклиник, че всичко ми правиш тук бардак. Как по един път аз не те заплетах всеки път? Виждаме, че изтичи ми мята, майна. Ти метна! Да не му пада. Ти метна в мене, не аз в тебе. Паднали сме 10 чинки. Ела тук ще режа всичко, ела си фани. Режа. Фани си кората, режа. Фани плохката им във водата.
Хвани си тази корода, това ти е пувката. Хвани си тази корода, това ти е пувката. И двамата срязах. Хвани си пувката, бе, човек. Ето ти я, хвани си пувката. Ето ти кородата на пувката, хвани си я. Кой ли стана? Дай, бе. Малък ли е? Малък и гледай как го валя. Малка ама риба ама малка. Това е мряна, бе. Това ли? Да. Моронашче. Моронаш ли? Да. Чакай сега, чакай, спокойно, чакай. Да го снимай за такива. Чай, че не ми се правят глупости. Чакай, бе, човек, пусни, бе. Аз се оправя. Престани да ми бараш всичко. Престани ми бараш всичко. Ти го узмеря това моронаш, бе. Дай му един чери в устата. Моронашче. Живърника. Чай го стърва. Ай, червя. Късат са малките, късат са напълно. Да кълват. Само ми такова червя, ми такова. Кой е това нещо? Така, на 4 червичета. Нямаш тръгвам ли, бе? Няма тръгвам, аз тук сега до вечер. Буквално съм тук от 2 часа. Още 2? Още 2 ще седа и тръгвам. Айде. Още кепа ти казах. Виж, това се полюбил. Не влиза. Айде сега ми плаши ръбата, айде влизай във водата като искаш. Ще правя сега. Айде остай го във водата. Чакай. Това сега всичко мога да е, нали? И умек. Чакай, не дело кеп. Пусни кепа във водата. Махни, бе. Остай го кепа във водата, сега си философствал. Айде остай го. Това е колко им... 4, бе. Моля да пуснеш кепа във водата. Как се бори. Ай, кепа и да го дай. Няма, че го докарам на брега. Не, възикам се. Борбен. Айде, вади. Нататъка. Кривачето сега века, това към 300 грама, бе, кривачето, нали? Дръж вайцата. Асистент. Той се откачи направо. Не. Откачи се, да. Послушам? Айде, откачай тук. Откачай. Дай. Откачай от кепа там. Добре, ти чага. Нали трябва мина да го сложа в живарник. Ето риболова е към края си. Хвърлихме последните черви и стана към 8 часа. Добре, бе, не ми хаби ластика сега на прашката. Не знам. Днешния улов. Ела сега да ме снимаш с него. Много голям, ама бива го. Моронажа и още 2 средни кефалчета спортни.